Испания – страна на страстта, фламенкото и вкусната паеля. Но знаехте ли, че тази слънчева дестинация крие много повече тайни? Днес в Passport to Adventure ще разкрием 10 невероятни факта за Испания, които ще ви накарат да погледнете тази страна с нови очи. Пригответе се за едно вълнуващо пътешествие из историята, културата и традициите на Иберийския полуостров. Приятно гледане! Испания е страна, чиято история и култура са богати като нейните традиции. От древните римляни до маврите и от епохата на откритията до съвременния свят, Испания е била свидетел на множество събития, които са я оформили в уникалната страна, която познаваме днес. Ето 10 факта, които ще те отведат на едно вълнуващо пътешествие през времето и пространството. Испания е единствената европейска страна, която има сухоземна граница с африканска страна. Един от най-интересните факти за географията на Испания е, че тя има сухоземна граница с африканска страна – Мароко. Как ли се е случило това? Оказва се, че Испания притежава малък град в Африка, наречен Сеута. Този град е бил много важен още от древни времена и е бил завладян от много различни държави преди да стане испански през 1668 година. Испанският език е вторият най-говорен майчин език. Испанският език е вторият най-разпространен език в света, говорен от над 570 милиона души. Той отстъпва само на китайския мандарин по брой на говорещите. Испанският е официален език в Испания, по-голямата част от латиноамериканските страни и в екваториална Гвинея. В общо 21 държави хората общуват ежедневно на испански. Испания е третата страна в света с най-голям брой места, обявени за световно наследство от ЮНЕСКО. Испания се нарежда на трето място в света по брой на обектите, които са включени в списъка на световното културно и природно наследство на ЮНЕСКО. Това означава, че страната има изключително богато културно и историческо наследство, което е признато и защитено от международната общност. В Испания има 49 обекта на световното наследство на ЮНЕСКО, от цели исторически центрове до мостове, сгради и историческо скално изкуство. Испания е пълна с острови. Испания е синоним на плажове, но страната предлага много повече от това. Освен Иберийския полуостров, Испания има и прекрасни острови като Балеарите и Канарите. Първите са известни с парти атмосферата на Ибиза, а вторите с вечното си лято. Освен това, Испания има и малки територии в Северна Африка. Саграда Фамилия все още не е построена изцяло. Известната катедрала, проектирана от Антони Гауди, започва да се строи през 1882 година и вече повече от 130 години е в процес на изграждане. Очаква се да бъде завършена през 2026 година. Вероятно е най-посещаваната сграда в света, тъй като привлича 2 милиона и 800 хиляди посетители всяка година. Испания не е само испанска. Вероятно ще ви изненада този факт за Испания, но това, което си представяте като обикновена Испания, не е толкова просто. Страната се състои от няколко автономни общности, които имат известна степен на самоуправление. Автономните общности в Испания са подобни на държави в държавата. Всяка от тях има свой собствен парламент, правителство и определени правомощия в области като образование, здравеопазване, култура и инфраструктура. Това означава, че начинът на живот, традициите, езикът и дори законите могат да се различават значително от една общност в друга. Испания е изградила тази система след падането на диктатурата на Франко през 70-те години на миналия век. Целта е била да се даде повече автономия на различните региони на страната, като се признае тяхното историческо, културно и езиково разнообразие. Първият роман се приписва на испанския автор. Въпреки че има и други претенденти, Дон Кихот, написан през 1605 година, обикновено се смята за първия модерен роман в света. Създаден от испанския писател Мигел де Сервантес, романът разказва за един човек, чието представи за света са силно повлияни от рицарските истории. Най-старият ресторант в света се намира в Мадрид. Когато става въпрос за испанска кухня, апетитът ни се изостря още повече. Ресторант Бутин, най-старият в света според книгата на рекордите на Гинес, е доказателство за това. Отворил врати през 1725 година, той е истинска институция в Мадрид и задължително място за всеки любител на кулинарията. Ресторант Бутин е известен не само с дългогодишната си история,
но и с традиционната си испанска кухня, особено с печените ястия, приготвени в дървена фурна. Първото околосветско плаване е извършено между 1519 и 1521 година. И това беше постигнато от испанска експедиция. Отплавайки от Севиля през 1519 година, експедицията била ръководена от Фернандо Магелан. Целта била да се открие морски път към Източна Азия през Америка и Тихия океан. Въпреки че Магелан бил португалец, испанският мореплавател Хуан Себастиан Елкано завършил пътешествието през 1522 година. Испанският национален химн няма текст. Повечето национални химни са създадени, за да бъдат пеени и до някъде забравени, докато си тананикаш, опитвайки се поне да изглеждаш така, сякаш знаеш текста. В Испания не е така. Няма нужда да се напрягаш, за да запомниш нещо повече от мелодията на техния национален химн. Преди е имало текст, но вече го няма. Нарича се Марча Реал и е един от най-старите национални химни в света, написан през 1761 година. Испания е страна, която никога не престава да удивлява. Надяваме се, че с това видео сме ви пренесли поне за малко в сърцето на тази прекрасна страна. Ако искате да продължим да откриваме заедно нови дестинации и да споделяме невероятни истории, абонирайте се за нашия канал. Не забравяйте да ни кажете в коментарите, кое от тези факти ви е впечатлило най-много. Благодаря ви, че сте част от нашето пътешествие. Благодаря ви, че сте с нас. До скоро!